Моят баща ме възпитаваше с как се каляваше стоманото. Аз съм закърнена с червената идея и си признавам, че съм гласувала много дълги години за БСП. Но през последната една година все по-често започнах да си мисля как да емигрирам, защото в настоящия момент за един млад човек е почти невъзможно да гради бъдещето си. Единственият шанс е да гласуваме, защото по този начин всеки един от нас може да неутрализира един купен глас. Най-малкото заради това. А по-нататък има други субекти в политическото пространство, които могат да предложат алтернатива. Аз лично смятам да гласувам за зелените, защото техните цели импонират на моята лична ценностна система. И защото смятам, че не е редно да се строят хотели върху пясъка, примерно. И ще гласувам за зелените, защото вярвам в добрите хора. Бюлетина номер 12.